Ninja man, he's my favorite streamer. He's the best player on Fortnite, man. One time, I killed Ninja. Duke sucks at Fortnite. Не. Never mind. Това никой не го е видял. Иска да го фърля долу, човек, за какво така грана? Мама ти мръсна, как скача да еба? Църву мръсен. Е така, виж. Е така права на дамите, човек, е така права на дамите. Е така е права. Сестра ми е 0-0. Давай я насам, бе. Не. Тя е за Милуша. Тя е за Милуша. Съм топвал чушката отдавна, бе. Типа сега много често си е топвал. Още малко Като те гледам как човек ми скликваш, сигурно има някои чеки. Има, бе, тук отдолу, знаеш какво става? Трепериш вече. Аз се предавам! Разбираш ли? Предавам се от тази малумна игра! На колко HP си, бе? Животно! Ай, падай. Да, братле, и трепат мене са. Ще ми я правят сандвич, внимай. Nope. Маля, аз съм аски зле! Duke sucks at Fortnite. Вижте, аз не мога да го цела. Аз съм аутист! Гледай на две кръве. А, не, бе. Брат, на малко е! Минус 100... Морате. Стигал е, човеко е! Стигал е! Ще ви чакам аз! Duke sucks at Fortnite. Две! Мама ти мръсна сенсата. Айде, ламбер шибан. Ще серам на устенцата. Добре! Още един! Трябваше да се заграда човека, ама аз викам си няма кой да дойде. И чакайте да отворя честа, мога да намеря златен скър. Ще имам епичен. Абе... Ще се напуша аз ти кам. Ще гледам на Филипов и то. Пичен ме вкара в джоба! Пичен ме вкара в джоба, човек! Е така си го отворих, човек, и пичен влена отдолу. Чуваш ли как сърцето ми бие, ридае, пак не спира. Страда за тебе не може да скрие, че без любов умира. Нямаш сърце, а камък в гърдите, не вярваш в нищо ти, но защо? Кой и кога душата раните, нямаш ли надежда, умират мечтите. Нямаш сърце, а камък в гърдите, не вярваш в нищо ти. Time and time again, I gotta turn back round and tell these hoes that I am the HAICH, that's just the way it goes. I'll be on that shit that I had you on that I don't want no more. At this time I... Oh! Yeah, baby! Kenny S, братлята, Kenny S! If it's jail
твоеми иго. Значи това е за Nope. Фак, брат, стига бе! Мале, ти лути си откъде? Добре, ти шикуваш ли с мен? Ти с мен? Ебаваш ли се бе, брат? Ебаваш ли с мен? Използвах джампада! Чувстваш шибания звук! I'll be on that kryptonite, straight up on that kryptonite. I'll be on that, straight up on that, I'll be on that kryptonite.